Яще пикантна храна на празен стомах и това се случва вътре в него. В момента, в който пикантната храна докосне езика ви, нервите ви се възпламеняват мигновено, изпращайки сигнал за парене през устата и гърлото ви. Когато храната достигне празния ви стомах, киселините го удрят директно, създавайки интензивен прилив на парене. Капсаицинът се прилепва към лигавицата на стомаха ви, карайки тъканта да се подува и да става топло-червена. Стомахът ви освобождава още повече киселина, за да я разгради храната, причинявайки внезапен киселинен прилив. Докато пикантните частици се придвижват в червата ви, чревните ви стени се стягат и ускоряват движението, като ускоряват всичко. Малко количество капсаицин навлиза в кръвния поток, карайки сърцето ви да бие по-бързо и повишавайки телесната ви температура. Органите ви започват да се затоплят отвътре. Черният дроб, стомахът и червата се нажежават повече, докато разграждат подправката. В рамките на минути всичко се успокоява, стомахът ви се възстановява, нивата на киселина спадат и тялото ви бавно се връща към спокойствие. Последвайте ни, ако искате да научите още интересни здравни факти.